Здравейте, следва Спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Левски поиска наказание за ЦСКА след дербито, спечелено от армейците с 3-1. Причина за това е поведението на футболисти и ръководители на съперника. Недоволството на сините породиха жестовете на нападателя на ЦСКА Фернандо Каранга, негова публикация в социалните мрежи, както и коментар на изпълнителния директор на червените Стоян Орманджиев. Дисциплинарната комисия към БФС обаче не уважи претенциите на Левски за увеличаване санкцията на Каранга, който получи жълт картон от съдията Кабаков за провинението си и ще пропусне полуфинала реванш за купата с Ботев Пловдив. От ЦСКА трябва да платят 9000 лева, а сините бяха глобени с 5000 лева. Стадионът на ЦСКА Българска армия вече е изцяло разрушен. Това показват кадри от дрон, заснети 3 седмици след старта на реконструкцията на съоръжението. Поетапно бяха разрушени отделните сектори, а накрая бе съборен и сектор А, заедно с козирката. До 30 юни целият строителен отпадък трябва да бъде извозен. БРО е със спрени права за входящи трансфери. Това обяви дисциплинарната комисия към Българския футболен съюз по настояване на ФИФА. А новият шампион на Италия Интер отпразнува подобаващо 20-та си титла в серия А, с която клубът постави втора звезда над своята емблема. Нерадзорите се впуснаха в шампионски парад из улиците на Милано, който приключи с голям купон пред емблематичната градска катедрала Дуомо, където се събраха над 100 000 празнуващи тифоси. С олимпийска квота и амбиция за медал от Париж, в София се завърна най-добрата ни състезателка по фехтовка Йоана Илиева. Българката си осигури участие на игрите, след като спечели първо място на олимпийската квалификация на сабя в Люксембург. Не знаех къде се намирам последните дни, толкова вече исках да идва този ден. Преди това бях притеснена, бях под стрес през цялото това време и най-накрая наистина мога да си улекна. Аз трябваше да се включи директно в директните елиминации, където ако загубиш, отпадаш. Нямах право на грешка. И абсолютно всеки бой, който имах, беше срещу съперници, които съм побеждала с много усилие, от които никога не е изключено да падна. И аз трябваше да съм фокусирана през цялото време и си казах, че дори да не спечеля, искам да знам, че не съм дала всичко от себе си, каквото и да ми коства. Исках да отида на Олимпийските игри заради медал от световното, защото не искам да ходя на екскурзия. Мога и за златен медал да се боря. Всичко е в главата ми и аз искам да работя за това. Както и казах аз преди това, по-трудно ще се класираме на Олимпиадата, колкото да вземем медал. И защо? Защото е много трудно. Само един човек се класира от Европа и напрежението е много по-голямо. Сега вече, когато е там, мисля, че ще успокои още повече и ще игра още по-добре. Признание за българския боксьор Рами Киуан. Той бе избран за номер 1 в Европа, след като триумфира в категория до 75 кг на шампионата на Стария континент в Белград. Европейското злато на Киуан е първо за страната ни при мъжете от 7 години. Трябваше да се преборя с нокти и зъби за тази победа. Не бях професор в този матч, както обикновено. По-скоро бях куче. Показах сърце и спечелих с много усилия. В други турнири съм чувал химна на България, но на Европейско първенство ми е за първ път и определено тръпката е много различна, много по-голяма и уникална е просто. Неописуемо. Сега BTV новините продължават. Приятна вечер!